Добре дошли, приятели на Бизнес Еволюцията. Аз съм Лора и днес ще ви разкажа за иновативния свят на лин производството. Преди да започнем, искам да ви представя нашата общност тук в канала Индустриална еволюция. Ние сме посветени на разглеждането на методи и принципи за постоянно подобрение на бизнеса. В нашия канал ще откриете полезна информация за Lean Six Sigma и други стратегии, които не само оптимизират производствените процеси, но и подпомагат развитието на бизнеса ви. Ако сте любознателни относно това как да направите вашия бизнес по-ефективен, качествен и иновативен, то този канал е точно за вас. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал и да натиснете камбанката, за да получавате известия за всички нови видеа. Сега давайте да стъпим в историята на Lean производството. За да разберем какво представлява Lean днес, трябва да се върнем във времето в Япония след Втората световна война. През тези трудни години японската икономика се нуждаеше от иновативни решения, а една от ключовите компании, които се впускат в този предизвикателен път, е Toyota. След края на войната Япония се намира в тежка обстановка. Една от основните причини за този упадък е разрушаването на инфраструктурата, икономиката и социалната система. Чуждестранни компании навлизат на пазара, създавайки остра конкуренция за японските фирми. В този нов и силно конкурентен бизнес климат Toyota осъзнава, че за да оцелее и преуспее, трябва да преосмисли начина, по който води бизнес. Под ръководството на тогавашния си президент Кейтиро Тойода, компанията предприема инициатива за реформи и иновации в производствения процес. През 1950-те години Toyota разработва Toyota Production System, TPS, което по-късно се превръща в основата на Lean производството. Основополагащата идея е да се намалят излишните ресурси и стъпки в производствения процес, а също така да се постигне по-голяма ефективност и качество. TPS включва редица иновации, включително система за Just in Time, доставка на суровини и жидока или система за автоматично откриване на проблеми в производствения процес. Тези подходи не само намаляват излишните разходи, но и подобряват качеството и ефективността. С тези революционни промени Toyota успява не само да оцелее в трудната икономическа обстановка, но и да се превърне в един от водещите световни производители на автомобили. Принципите на Lean производството, залегнали в TPS, стават образец за мнозина и оформят начина, по който много компании в последствие се ангажират с подобренията и ефективността в своите производствени процеси. Днес Lean се прилага в различни индустрии и компании по света и се счита за един от най-важните методи за управление на бизнес процесите. Този кратък исторически обзор ни дава представа откъде идва Lean и как се е развивало през годините. Сега, след като сме разгледали историята на Lean, давайте да се фокусираме върху какво всъщност представлява Lean производството. На базово ниво, Lean е подход, който се фокусира върху елиминирането на излишните стъпки и ресурси в производствения процес. Мислете за него като за оптимизация на маршрута във вашето пътуване. Lean ви учи как да преосмислите и оптимизирате вашия път, така че да достигнете целта си по най-бързия и ефективен начин. Така че когато чувате за Lean, помислете за ефективност, качество и добавена стойност. Преди да започнем с разглеждането на основните принципи, искам да ви напомня, че ако искате да научите повече за някои от принципите или инструментите, представени в този клип, може да разгледате нашия канал или да проверите описанието под видеото за препратки към още интересни ресурси, свързани с Lean. Пръв принцип – избягване на загуби. Тук става дума за идентификация и отстраняване на всичко, което не добавя стойност. Всеки процес може да бъде оптимизиран, като се премахнат излишните етапи. В един производствен процес често се срещат загуби от време, например излишно чакане между работните стъпки. Чрез Lean принципите можем да изградим по-ефективен график на производството, който намалява времето на чакане и увеличава общата производителност. Когато говорим за избягване на загуби, не става само дума за времеви фактори. Lean производството също така насърчава идентифицирането на излишни материали, ненужни движения и всичко,
което не приноси стойност. В процеса на оптимизация екипите трябва да изградят ясен профил на всеки етап от производствения цикъл и да премахнат всичко, което не е съответно на стандартите за качество и ефективност. Вторият принцип – създаване на стойност. Това включва производство на продукти или услуги, които напълно отговарят на нуждите на клиента. Основната идея е да предоставите стойност в очите на клиента. Разгледайте сценарии, в който фирма произвежда множество различни продукти, но само малък брой от тях реално се продават. Чрез анализ и оптимизация компанията може да се фокусира върху продуктите, които най-много удовлетворяват нуждите на клиентите, намалявайки така излишните разходи и ресурси. Принципът за създаване на стойност не се ограничава само до производствения процес. Това означава и постоянно проучване и разбиране на нуждите на клиента. Вместо да предлагате множество варианти, които може да не са необходими, фокусирайте се върху това, което реално добавя стойност и удовлетворява очакванията на клиента. Третият принцип – усъвършенстване на процеса. Lean насърчава постоянното усъвършенстване и иновации. Това е цикъл на постоянно подобрение. План, do, check, act, PDCA или на български казано – планиране, изпълнение, проверка и действие. В една производствена линия могат да възникнат проблеми с задържания и грешки. Чрез прилагане на PDCA цикъла, екипът може да идентифицира причините за проблемите, да изпробва подобрения и да проследи резултатите, като непрекъснато подобрява процеса. Усъвършенстването на процеса включва идеята за постоянно търсене на подобрения и иновации. PDCA цикълът стимулира екипите да бъдат активно ангажирани в процеса на подобрение и да използват цялостни подходи за решаване на проблеми. Важно е да се подчертае, че Lean не вижда усъвършенстването като цел само по себе си, а като неизбежен процес, чрез който се постига непрекъсната оптимизация и адаптация към променящите се условия. Така стигаме до края на обсъждането на основните Lean принципи. Избягване на загуби, създаване на стойност и постоянно усъвършенстване на процесите. Тези принципи образуват основата на Lean методологията. Помнете, че Lean не е просто метод, а култура на постоянно подобрение и ангажираност. Следващата част от нашето пътешествие ще обхване основните Lean инструменти, които ви помагат да приложите тези принципи във вашия бизнес. PTS методът е мощен инструмент, който трансформира работното място и управлението на материалите. Започвайки с стъпката сортиране, компаниите преглеждат всички инструменти и материали в работното пространство и решават кои от тях са наистина необходими. Този процес не само осигурява по-добра организация, но и намалява времето, изгубено за търсене или манипулация с ненужни обекти. Следващата стъпка – систематизация – въвежда система за подреждане на останалите инструменти и материали. Това подпомага ефективността, като намалява времето, необходимо за търсене и подготовка. Streamline или така нареченото системно почистване включва оптимизация на работните процеси. Примерно, ако определено оборудване се използва често, то се подрежда така, че да бъде лесно достъпно. Това намалява времето за изпълнение на задачи и повишава общата ефективност. Стандартизацията представлява създаването на правила и процедури, които да се спазват в цялата организация. Това не само осигурява последователност в работните процеси, но и улеснява обучението на нови служители. Накрая самодисциплината се отнася до поддържането на новите стандарти и процедури. Това изисква ангажимент от страна на целия екип, което подпомага постигането на дълготрайни подобрения. Резултатите от прилагането на PTS метода включват подобрена организация, увеличена ефективност и по-добро управление на времето. СМЕТ цели оптимизиране на работните процеси, намаляване на излишните движения и времеви загуби. Примерно, чрез преместване на инструменти и оборудване по начин, който намалява разстоянието, работният процес става по-ефективен. Този метод също така включва съкращаване на времевите интервали между стъпките в производствения процес, което води до по-голяма производителност. Резултатите от прилагането на СМЕТ са видими във вид на намалени времеви загуби,
повишена ефективност и по-голям обем на производство в същото време. TPM цели подобряване на ефективността на оборудването чрез предотвратяване на загубите от време и оптимизация на поддръжката. Поправките и профилактиката се планират, за да се намали времето, прекарано в непроизводствени дейности. Резултатите от прилагането на TPM включват по-малко спиране на оборудването, по-голяма надежност и подобрена дълготрайност на оборудването. Покайоке или система за предотвратяване на грешки насърчава поставянето на мерки, които предотвратяват появата на грешки или проблеми в производствения процес. Това може да включва използването на специализирани инструменти или контролни стъпки, които автоматично реагират при откриване на аномалия. Резултатите от прилагането на Покайоке включват намалени грешки, по-голяма точност в производствения процес и по-малко време, изгубено за отстраняване на проблеми. Kanban системата оптимизира управлението на инвентара, като гарантира правилното количество материали в правилния момент. Системата използва визуални сигнали, които обозначават необходимостта от добавяне на нови материали или компоненти. Резултатите от прилагането на Kanban включват по-добро управление на инвентара, по-малко отпадъци и намалени времеви загуби. Тези инструменти, приложени правилно, не само оптимизират производствените процеси, но и създават култура за постоянно подобрение в организацията. Приятели, направихме едно интересно пътуване в света на Lean производството. Разгледахме началото на този иновативен подход, запознахме се с историята на Lean, основните му принципи и инструменти. Сега е време да обобщим и да съсредоточим вниманието си върху важността на успешната им имплементация в организациите. Lean производството не е просто методология, а цяла култура на постоянно подобрение. Има своя произход в нуждата за преодоляване на трудностите след Втората световна война и се развива като отговор на конкурентната обстановка. Toyota е изправена пред силната конкуренция, разработва Toyota Production System, TPS, което става основата на Lean. Основните принципи на Lean – избягване на загуби, създаване на стойност и постоянно усъвършенстване на процесите – не са просто концепции, а пътеводители към ефективност и успех. Покрай тях преминахме през 5S метода – SMET, TPM, Покайоке и Kanban системата. Всички със своите конкретни приложения и ползи. За да внедрим успешно Lean в нашата организация, трябва да осъзнаем, че това не е просто отговорност на един служител или на един отдел. Това е ангажимент, който трябва да бъде приет от всички нива на организацията, от чистача до директора. Всеки член на екипа трябва да разбере и да прилага принципите на Lean в своята работа. Най-малките подобрения и оптимизации, направени от всеки от нас, съставляват пъзела на общия успех. Ако искаме истинска еволюция в бизнеса си, трябва да направим Lean част от нашата дневна работа и мислене. Ако искате да се запознаете по-конкретно с някои от принципите или инструменти на Lean, може да намерите видеа за всеки един от тях в нашия канал или в описанието по-долу. Така стигаме до края на този урок за Lean производството. Надявам се, че информацията беше полезна и ви вдъхнови да изпробвате тези принципи във вашия професионален живот. Спомнете си, Lean не е просто за управленски етажи, той е за всички нас. Благодарим ви за вниманието и до нови пътешествия в света на постоянното подобрение. Споделете своите мисли и въпроси в коментарите по-долу. Не забравяйте да харесате, да се абонирате, да споделите и да натиснете камбанката. Аз съм Лора от Индустриална еволюция. До скоро!